Здравейте хора, аз съм Гига Геймъра от Attacking Gamers TV и в този клип искам просто да се позабавляваме и да си пробваме да направим анимация с това приложение Pilot Animator. Аз съм си направил малко, в смисъл аз съм доста добър в него и съм си направил няколко. И ако искате да ще покажа едно от като хешната анимация. Един човек върви и излиза от самия терен, пада и се разбива в маса, ухо му излиза и после се връща. То става и се чихи по главата. И това е. Та не е кой знае колко му е 133 кадъра. Да започнем просто. Добавяме кадър. Според мен винаги трябва да се добавят 2 кадъра, като го мръднеш, за да може да става по-бавно, да не е някакво супер бързо. Сега ще направя кадър или сцена от когато влезнете тук, правите фигурката, която вие желаете. Да кажем, аз сега ще сложа една топка, но не. Тихо направя пък. После ще сложа една топка и после ще сетна. Давате файл и add to animation. Пишете му име, аз сега ще наспамя някакви букви. И така, после ще го сложим на земята, добавяме кадърът, ще добавим как човекът поглежда надолу и с ръката се тръгва да го фане, да вземе топката. Така. Приложението си е доста яко, аз лично ма кефим много и вижте, не стига място, ще направим, че човекът върви, няма проблема. Така, и ето вече нашият герой почти се е навел и е хванал своята топка футболна. И най-накрая я хваща. После правим, че го вдига. Това ще бъде нещо като туториал. Ако искате да вземете целият предмет, трябва да натиснете жълтата точка. Тя се вижда като светло-синя, когато сте избрали друг предмет. А когато изберете друг предмет, този, който не сте избрали, другият, той става син. Точките му стават синя. Така. Ако не искате, да кажем много така да се бавите като мене, да ги правите по няколко пъти, може вместо да правите по 3 кадъра на едно, да правите един кадър. Защото знам някои хора, в смисъл някои хора им е гадно, като го правят по-бавно. Не казвам нищо за това и на мене ми е било така много гадно правя. Без да слагам по 2 кадъра и после топката ще падне и той се ядоса. Важно е да го правите всеки кадър, всяко мърдане, което искате да направите за кадъра, за героя в един кадър, защото не може човекът се движи, топката стои във въздуха и след като спре човека се движи, топката пада. Нали?
Така нямаш да е много яко. Нямаш да бъде хубаво да е. Така. Ето сега направих грешка, вместо да сложа топата надолу, мръднах само човека. И сега нека да го пуснем и да видим какво е станало. Навежда се, хваща топката, вдига я. И това се получи. Ръката му заболя, честно да ви кажа. Да, това беше от клипа, надявам се да ви е харесал. Беше нещо като малко туториалче. Ако искате втори такъв клип, напишете в коментарите. Ако съберем 5 лайка на този клип, правя втора част. Довиждане от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, не забравяйте да се абонирате за канала ми, да коментирате и да лайкнете.